Има един баща, който разказва, че когато децата му взели книжка за автомобил, той не им давал вечерен час, в който да се прибират. И причината, поради която не го е правил, е защото той също е бил дете и знае как едно дете или един тинейджер, който вече е навършил 18 и има книжка, разсъждава. И когато той е бил дете, е имал вечерен час, и е знаел, че този вечерен час го е превръщал в много агресивен шофьор. Какво е имал предвид? Ами, има предвид следното, че когато майка му и баща му му кажат, примерно, трябва в 9 часа да си в къщи и той се е събрал със свои приятели, когато дойде време да си тръгне, той казва нещо, което много често ние казваме и си мислим и всъщност страда от един синдром, който го наричам синдрома на само още 5 минути. А -а -а. Нали? И трябва да се тръгне, само още 5 минути. И само още 5 минути. И накрая разбират, че са останали само още 5 минути, докато му стане вечерния час. И разбира се, той за 5 минути не може да се прибере и тръгва и кара много агресивно и много бързо, защото вече е закъснял. И затова той, баща, е бил много разумен и не им е давал вечерен час, а е разбирал къде, къде ще бъдат по това време и ми е казвал в колко часа трябва да си тръгнат оттам. за да. И да пристигнат на време. разбира се, поради технологията на мобилните телефони, той е следял къде се намират и кога си тръгват. Но интересното е, че всеки от нас страда от този синдром на само още 5 минути. Зарази, само, само още една покупка. А, с, само още един чифт обувки. А, само още едно парченце шоколад. Само още едно питие. Само, само още една рокля. Или само още един телефон. Само още, само още. И интересното е, че това мислене на само още пет минутки или в каквато и да е област на нашия живот да бъде. Това мислене не ни прибавя. Това мислене всъщност ни отнема от това, което е ценно за нас. Но ние много, както си говорим вече 4 недели, много лесно се самосъблуждаваме. Много лесно се убеждаваме в лъжите. И всъщност само още малко се превръща в по-малко от това, което наистина ценим. И така и така дадохме пример с шофирането. Хайде сега да бъдем малко честни тази вечер да си признаем, че повечето от нас, които шофираме, избираме да шофираме или на ръба на ограничението, или шофираме с еди колко си километра над ограничението, които обаче не са твърде много, че да ни спрати да имаме проблем с закона. Нали? И същото правим и с другите области в живота ни. Същото правим с храненето, с харченето на парите, с пиенето. И склонността ни е да живеем на ръба. Склонността ни е да живеем на тая линия. Коя е линия? Ами точно линията между незаконно и законно. Между отговорно и безотговорно. Линията между неморално и морално. Линията между етично и неетично. Линията между аз го контролирам и вече имам нужда от помощ за това. Нали? Естественото е за нас като хората да се опитваме да намерим къде е границата, до която може да съм стъпал на ръба или дори да съм прекрачал малко, но не толкова, че вече да стана за смях и, и да се срамувам от последствията, които идват вър върху мен. Всъщност, подхранването на това мислене и на този подход на живеене пречи на нас да взимаме добри решения. И поради точно това мислене ние сме склонни да живеем, да пием, да харчим, да едем, да имаме романтични взаимоотношения на ръба на границата, отвъд от която знаем, че ако ние прекрачим, вече ще ни стане срамно. И колко често хората, или хайде да кажем, да бъдем честни, колко често ние имаме следното мислене. И си казваме, ами, ако не е грешно, значи мога да го направя. Ако не е грешно, значи мога да го направя. Ако не е незаконно, значи мога да го направя. Ако не е неморално, значи мога да си го позволя. Значи е приемливо. Ако не прекрача границата с други думи, няма проблем. Нали? Толкова често си го мислим и, и го имаме като начин на мислене. И може би сега някой ме слуша и си казва, ми да, ако не е грешно, тогава какъв е проблема да го направя? Защо да е лошо? И, и, разбирам, че последствията на този начин на мислене не са мигновени. И точно за това ни е трудно да, да осъзнаем какво лошо има да направиш нещо, което не е грешно. Обаче нека ви покажа какъв е проблема с този начин на мислене. Ако ти си родител в момента, искам да помислиш като родител за своите деца. Или ако нямаш деца, а ама си по-голям брат или по-голяма сестра, искам да помислиш като по-големия брат или по-голямата сестра. И съм сигурен, че ако си родител или си по-голям брат или по-голяма сестра, стандарта, който поставяш за децата си или за по-малките си брати и сестри, никога не е толкова ниско долу. Когато обичаш някой и искаш той да успее, ти никога не поставяш стандарта толкова ниско. Защото човек, който разсъждава така, означава, че организира живота си така, че да живее на изключително ниско ниво. Защото този начин на мислене, всъщност, с други думи, означава колко ниско мога да падна, без да стигна дъното. Колко ниско може да ми е нивото, за да не, обаче без да стигна дъното. Тоест, колко близко до лош мога да бъда, без да стана лош. Колко близо до нечестен мога да бъда, без да стана нечестен. А, колко близо до погрешното мога да бъда, без да направя нещо погрешно. Или ако си вярваш тази вечер, или си религиозен, въпросът, който ние се задаваме е колко близо мога да бъда до греха, без обаче да се греша. Обаче процесът не спира до тук, нали? Защото в началото ние се задаваме тези въпроси. Колко близо мога да бъда до границата? Обаче след време тези въпроси започват да се променят. И в един момент започваме да си казваме, докъде мога да стигна отвъд границата? Тоест, .е. колко мога още малко да прескоча? Без да има негативни последствия. Колко неетичен или колко неморален мога да бъда, без да ме хванат? Колко мога да открадна, без някой да ме засече? Колко дълго мога да пренебрегвам семейството си, финансите си, начина си на живот, здравето си, без да има негативни последствия върху мен? Или доколко мога да се наслаждавам на това пристрастяващо? действие, без обаче да се престрастя. Тоест, доколко мога да прекрача границата, без да има лоши последствия в мен. И тук вече виждаме сами, че, че повърхността става много хлъзгава. Нали? Но всичко започва с въпроса, какво лошо има, ако направя Еди какво си? Какво грешно има в това да направя Ерик Фоси? какво си? Истината е, че когато започнем да си задаваме този въпрос и да Предценяваме решенията, които взимаме през въпроса какво лошо има, след време знаете ли до какъв въпрос стигаме? Стигаме до въпроса как можах да се озова тук. Как стигнах до тези проблеми? Как можах да си навлека тези проблеми? И точно за това вече 4 недели си говорим, че въпросите, които се задаваме, определят решенията, които вземаме. Че всъщност качеството на нашите решения се определя от качеството на въпросите, които си задаваме. Защото когато живееш на ръба, е въпрос на време да паднеш. И знаеш ли, кое е интересното? Че всичко, което говорих до сега, не е ново за теб. Всички знаем, че нещата, които ви говорих до сега, те са така. И точно за това, когато някой обич... обичаме някого и го видим да се устреми в тази посока, и видим, че той си позволява да прави неща, които не са грешни. Не са, не, не, не са грешни, но виждаме и започваме да се притесняваме за него и започваме да реагираме. Не защото това, което той прави е грешно, но защото виждаме как тези решения го повеждат в една посока, която няма да го заведе на добро място, нали? И ние не реагираме на това, което той прави, защото той прави нещо грешно, а защото знаем къде тези и този начин на мислене ще го заведе. И всъщност знаем, че. Има един много по-важен въпрос, който всеки трябва да се зададе. Има един много по-важен въпрос от това, ама грешно ли е? Ама какво толкова, ако го направя? И знаем, че ако тези наши приятели, които виждаме, че, че тръгват по тая плоскост, знаем, че ако те си зададат този въпрос, те ще вземат много по-разумно решение. Те ще вземат много по-добро по решение. Те ще вземат решение, което ще им даде много повече успех в живота. И всъщност, ако самият ти и аз се научим да си задаваме този въпрос, ще взимаме много по-добри решения. Ще си спестим много повече болка в живота си. И всъщност точно за това ще си говорим тази вечер. За този пети въпрос, който трябва да се научим да се задаваме. Но преди да го кажем кой е той, нека, нека да си припомним кои са другите четири въпроса. Първия, първия въпрос беше какво казва Библията за моята ситуация. Ако Библията казва нещо за твоята ситуация, изобщо не се чуди, Ами го направи, защото това винаги е най-правилното. Втория въпрос беше, наистина ли съм честен пред себе си? Тоест, когато се изправиш пред лицето на някакъв избор, който трябва да направиш, и много ти се иска да вземеш определено решение, застани пред себе си, пред огледалото и си кажи, наистина ли съм честен пред себе си? Всъщност, какви са истинските ми мотиви да искам да го направя това? И бъди честен със себе си. Третия въпрос, който се зададохме, беше, каква история искам да разкажа след време за решението, което взимам сега? Тоест ситуацията, в която си в момента, решението, което трябва да вземеш сега, след години ще бъде история, която ще разказваш. И се задай въпроса, когато разказвам за това решение, как искам да звучи историята ми? И това ще ти помогне много добре да се ориентираш какво трябва да направиш сега. Миналия път си говорихме за четвъртия въпрос, който е, има ли напрежение, на което трябва да обърна внимание? Тоест, когато трябва да вземеш някакво решение и може би сякаш всичко се е подредило и всички около тебе ти казват, да, това е правилното решение, но нещо вътре в тебе те притеснява. Усещаш интуитивно, че има нещо, което сякаш не е наред. И си говорихме, че когато има такова вътрешно напрежение, трябва да се научим не да го пренебрегваме, но да спрем и да си дадем време и да помислим. И днес ще си говорим за петия въпрос. Аз го наричам въпроса на зрелостта, защото е нужно зрялост, за да можеш да си зададеш този въпрос. И това е предизвикателното. Че е нужно зрялост, за да може да си зададеш този въпрос. Същност, когато си зададеш този въпрос, това е проява на зрялост в тебе. В книгата Притчи, 27 глава, 12 стих, има един, има един стих, който казва следното. Разумният предвижда злото и се укрива. Разумният предвижда злото и се укрива. Тоест, разумният човек е научил, че има причинно-следствени връзки между това, което прави и това, което му се случва. И затова той поглежда, разсъждава, той е зрял, мисли и се опитва да предвиди какво ще се случи и избира правилните решения. А какво правят неразумните? Неразумните върват напред и страдат. Тоест, те не разсъждават като разумния, но просто казват, какво е лоши в това? Просто бе, давай направи го, това ми се иска в момента. И те просто карат напред, карат без да разсъждават, но след това страдат. Но след това носят последствия. Та зрелият въпрос, който трябва да се научим да се задаваме е какво е мъдро да направя? Какво е мъдро да направя? Ако днес се изправим пред ситуация, в която трябва да взимаш решение, задай си въпроса. Какво е мъдро да направя? Каквото и е решение да взимаш, задай си този въпрос. Защото може това, което обмислиш в момента да е законно. Може би всички го правят така. Може би в твоята сфера на бизнес това е общо прията практика. Може би не е неморално, но се задай въпроса мъдро ли е. И ето какво разбират зрелите и мъдрите хора. Те знаят, че едно решение може да е едновременно да не е лошо и в същото време да не е мъдро. Нали? Едно решение може да не е лошо, но в същото време да не е мъдро. Едно решение може да не е неморално, но в същото време да не е мъдро. И не е ли вярно, че някои от най-големите ни съжаления от миналото, от тези ситуации, които ако можеше да се върнеш назад, и да вземеш различно решение. В нея ситуации, които би искал да промениш, ако можеш да пътуваш назад на времето. Не е ли истина, че най-големите ни съжаления са били предхождани от неразумни решения? Тези решения, когато сме ги взели, те не са били грешни, те не са били незаконни, те не са били неморални, но когато погледнеш назад, си даваш сметка, че това не са били разумни решения. И всъщност това, което се е получило е, че тези неразумни решения са се превърнали или са изградили един път, по който ти си минал, за да стигнеш до провала. И за това, за да избягаме синдрома на само 5 минутки, само още 5 минутки, за да създадем една безопасна буферна зона, ако мога така да кажа, в нашия живот, е много важно да се задаваме въпроса: какво е мъдро да направя? В Новия завет Апостол Павел пише на една група християни в Ефес, и това е неговото послание, което се нарича послание до Ефесяните. И той адресира точно това напрежение, с което всички се борим и днес. И интересното е, че колкото и живота да се е променил от първи век до 21 век, хората във всяка, една, във всяка една епоха на историята са се борили с едни и същи неща. И той им казва така в 5 -та глава, 15 и 16 стих. Внимавайте как живеете и не постъпвайте неразумно, а като мъдри хора, които използват всяка възможност да вършат добро, защото времената са зли. Тоест тези хора са имали същата склонност както нас. Именно да живеят на ръба. На ръба да позволението, да живеят неразумно, да продължават да правят неща докато не ги хванат. И апостол Павел им каза, приятели трябва да спрете се с този начин на живот. Той ми казва: живейте като мъдри хора, които използват всяка възможност да вършат добро. Знаете ли какво казва по-стария превод? Казва, но изкупвайте благовремето си. Изкупвайте благовремето си. Не ти ли си иска да, да може да се върнеш и да си изкупиш или да, да си вземеш обратно времето, което си изхабил? Или да изкупиш някаква ситуация, като промениш грешното решение или неразумното решение, което си взел. И... Само, само, се замисли, ако можеше да върнеш времето назад и да изкупиш времето, което си похарчил неразумно, парите, които си похарчил неразумно, възможностите, от които не си се възползвал разумно, само се помисли, колко по-далече ще да бъдеш в живота днес, колко повече ще да имаш, колко повече ще да бъдеш постигнал. И знам че, знам, че това е болезнено да си го мислим, защото си даваме сметка за пропуските в нашия живот, но всъщност това е начина по който Павел иска да ни покани и да ни предизвика да живеем различно и да каже не го правете отново. Не живейте неразумно. Защото болката от това, когато осъзнаеш колко се пропуснал е голямо. Така че да, не може да върнете миналото назад и да промените миналото, но вие може да изберете да живеете по различен начин в живота си от сега нататък. И знам, че е болезнено да го мислим, но от сега нататък апостол Павел ни казва инвестирайте времето си, парите си, живота си, по разумен начин, използвайте максимума от всяка възможност, която имате, и това се нарича да бъдеш мъдър. И той завършва защо? Защото времената са зли. Какво има привид тук? Ами много е ясно. Ние не живеем в една култура, която е морално неутрална, нали? Какво има предвид? Ами, примерно, кога за последно ти се е случвало културата да те насърчава да бъдеш мъдър. Кога за последно си попадал на реклама по телевизията, в интернет, във вестника или като си отишъл в някой магазин, кога ти се е случвало някаква реклама да ти казва не бързай. Помисли разумно. Когато ти се е случило да отидеш в магазин, да искаш да си купиш нещо и консултант продавач да ти каже виж какво не бързай. Прибери се у вас, преспи го, помисли го добре <помисли го> и тогава се върни и земи разумна покупка. Не, няма такова нещо. Т.е. културата е срещу тебе. Културата ти казва не, не, после, сега. Не после, сега. Не по-малко, повече. Т.е. цялата в култура, в която живееш, и така е било е в първи век, е срещу теб. И точно за това, може би, този, този въпрос е един от най-добрите, които да се зададем. Какво е мъдро да направя? Искам дори да отидем още по-дълбоко и да ви помогна още по-съзнателно да се задавате този въпрос. И със среди да стане твърде сложно, ще се опитам да го обясня много разбираемо. Но за това искам да ви покажа три гледни точки, от които да си задавате този въпрос. Именно какво е мъдро да направя? Какво е мъдро да направя? И трите гледни точки, от които искам да се научим да задаваме този въпрос е миналото ни, настоящето ни и бъдещето ни. Миналото, настоящето и бъдещето ни. С други думи, версията на този въпрос е следния. Светлината на миналите ми преживявания, на настоящите ми обстоятелства и бъдещите ми мечти, какво е мъдро да направя? Светлината на миналите ми преживявания, на настоящите ми обстоятелства и на бъдещите ми мечти, какво е мъдро да направя? Тоест, неща са ми се случили в миналото, които са формирали живота ми. И аз не трябва да ги пренебрегвам. Има неща, които се случват в момента в моя живот и те са определящи. И имам мечти, имам, имам, визия за това как искам да изградя живота си. В светлината на миналото ми, настоящето ми, бъдещето ми, какво е мъдро да направя? Сигурен съм, че всички от вас сте чували израза тези, които не познават историята си, са обречени да я повторят. Нали? Много често чуваме това в пространство. Тези, които не познават историята си, са обречени да я повторят. В личен план, този израз би звучал нещо от труда. Ако не осъзнаеш какво ти е навляко проблемите вчера, е почти сигурно, че ти ще се окажеш тях и утре. Нали? Ако не разбереш какво ти е навлякло проблемите вчера, почти е сигурно, че ти ще бъдеш същите проблеми и утре. Истината е, че нашето минало, нещата, които сме преживели, ни правят по-склонни към определени изкушения, към определени навици, пристрастявания, по-склонни към определени слепи зони. И истината е, че хората, които не са преживяли това, което ние сме преживяли, не са толкова склонни към тях. Примерно, ако в миналото си имал проблем с алкохола. И сега ти си на фирменото парти. И пред тебе е чашката с алкохол. Какво е твоето минало? В миналото ти си се борил с това. Сега, нека погледнем и бъдем честни. Грешно ли е да изпиеш чашката с алкохол? Не. Неморално ли е да изпиеш чашката с алкохол? Не. Но имайки предвид твоето минало, твоята борба с алкохола, мъдро ли е да изпиеш чашката с алкохол? Не. И отговора е не. Тоест, когато се задаваш въпроса, какво е мъдро да направя, трябва да си помислиш, мислейки за преживяванията, които съм имал в моето минало, какво е мъдро да направя? Втората гледна точка, от която трябва да погледнем нашето настояще. В нашия живот преминаваме през различни периоди, през различни сезони и трябва да сме наясно, какво се случва в живота ни в момента. Трябва да си дадеш сметка за твоето състояние сега. Примерно, какво е твоето емоционално състояние, какво е твоето умствено състояние. Т.е. какво се случва в моя живот в момента? Примерно, нека бъдем практични, току-що си приключил една дългогодишна връзка. И сега си изкушен или имаш избора, дали да влезеш веднага в друга връзка. Нека зададем отново въпроса. Грешно ли е да свършиш една връзка и веднага да почнеш друга? Не. Неморално ли е да скочиш от една връзка в друга? Не. Неетично ли е, свършвайки една връзка, да скочиш друга? Не. Но нека си зададем въпроса. Светлината на всички емоции, които бушуват в мен. На цялото последствие от дългата връзка, която съм имал и начина по който тя е завършила и травмиращия ефект на връзката. Мъдро ли е веднага да скоча в друга връзка? Точно за това ние трябва да си даваме сметка в светлината на това, което ми се случва в момента. Моето моментно състояние какво е мъдро да направя. И помнете, най-големите ни съжаления обикновено идват след поредица от решения, които не са били мъдри. Да скочиш от една връзка в друга веднага или от развод в нова връзка е прибързано и обикновено е като трамплин, който те води до съжаление. Или примерно, в момента изплащаш някакъв голям кредит. Обаче идва лятото и виждаш как всички отиват на почивка. Ти нямаш пари за почивка. Твоето семейство няма пари за почивка. Обаче ти искаш да отидеш на почивка. Това грешно ли е да искаш да отидеш на почивка? Разбира се, че не, естествено е. И ти си, си при избора дали да изтегля кредит, за да може като семейство да отидем на почивка. Така, грешно ли е да отидеш на почивка? Не. Има ли нещо неморално в това да теглиш кредит? Не. Но, имайки предвид това, което ти се случва в настоящето, мъдро ли е да теглиш кредит и да отидеш на почивка? Не. Точно за това, когато се задаваме въпроса какво е мъдро да направя, трябва да мислим в светлината на миналите ми преживявания и настоящите ми обстоятелства. Какво е мъдрото, което трябва да направя? Сега, в същия момент, другите хора, които нямат твоите обстоятелства на кредит, за тях е окей okay да отидат на почивка. Обаче за теб не е мъдро да отидеш на почивка. Сега, ако отидеш на почивка и теглиш кредит, Бог няма да те хвърля в ада. <laughs> нали? <laughs> Но истината е, че това не е мъдро решение, защото въпреки, че това не е някакво неморално и, и, и от морална гледна точка грешно решение, всъщност това неразумно решение ще ти навлече много неприятности. Точно защото това, че дарено решение не е задължително грешно или неморално, не означава, че е мъдро. И третата перспектива, от която трябва да погледнем е нашето бъдеще. Тоест, знаеки за какво мечтаеш, къде искаш да отидеш. Какво искаш да представлява твоя живот. Към какво се целиш, какво е мъдро да направиш. И, и една скоба искам да, да ви отворя. Това. Ако искаш да се ориентираш, да разбереш за какво си създаден. Един от въпросите, който трябва да се зададеш е. Какво ме натъжава? С други думи, какво като видя в света като нужда, това ме жегва, пали сърцето ми, не можеш да спиш спокойно и се събуждаш с мисълта, че трябва да направиш нещо. Какво жегва сърцето ти? И това, което лично мен ме натъжава или ми жегва сърцето, ако мога така да кажа, е винаги когато виждам хора да взимат неразумни решения, с които те подкопават своето бъдеще. Когато виждам двойки, които взимат решения за техните взаимоотношения, и аз знам, че това подкопава тяхното бъдеще. Когато виждам тинейджери, които взимат решения, които може да имат последствия дори до края на техния живот, или когато родители възпитават децата си по такъв начин, че, че, че те ги подготвят един ден тотално избягат от тях и да скъсат всяка връзка с тях. Или когато виждам хора, когато, а, които с решенията си, буквално изработват своя провал и своето нещастие, това винаги жегва сърцето ми. И затова смятам, че тази перспектива е много важна. Светлината на моето бъдеще, на това, което искам да ми се случи, светлината на моите мечти, на това, за което се надявам, какво е мъдро да направя? И сега, всеки един човек на едно или друго ниво има някаква мечта. Има някаква представа как иска да изглежда живота му. Може да е конкретна, може да е така обща, но всеки един от нас има някаква представа как иска да изглежда бъдещето му, какъв живот да живее. Дори може да си го записал и да си го имаш ясно поставено като цел. Може дори да нямаш план как да го постигнеш, но имаш някаква представа как искаш да изглежда твоето бъдеще. Лошата новина е, че залозите да постигнеш това, което искаш в бъдещето са срещу теб. В този живот има насрещен вятър, който действа срещу теб да постигнеш своите мечти, да живееш бъдещето, което искаш да живееш. Затова, ако не сме внимателни, ако не сме целенасочени, ако активно не правим и не плануваме и не взимаме мъдри решения, ние няма да можем да живеем живота, който искаме да живеем. Истината е, че никой не се стреми целенасочено да подкопае бъдещето си, нали? Никой не става една сутрин и да каже, аз днес ще направя всичко възможно, за да си опропастя бъдещето. Никой. Но всъщност, истината е, че ако не правиш нещо целенасочено, твоята пасивност подкопава твоето бъдеще. Ако целенасочено не се стремиш да взимаш решенията, които ще те доведат до твоето бъдеще, ти подкопаваш своето бъдеще. И точно за това този въпрос е толкова важен. Да си го зададеш. След това да си отговориш на него честно и след това да действаш. Какво е мъдро да направя? И този въпрос е толкова силен, защото когато си го зададеш и когато отговориш, ти дава една невероятна яснота. Когато си зададеш този въпрос и си отговориш на него, вече нюансите започват да избледняват и ти започваш ясно да разбираш какво трябва да направиш. И понякога става толкова ясно, че дори става болезнено. Дори става болезнено, когато виждаш и, си, и ти е ясно какво трябва да направиш. И толкова болезнено, че понякога дори сме изкушени да спрем да го гледаме. Да отвърнем погледа си. И да започнем с стандартните извинения. Като, нали? Е, сега това няма да навреди на някого. Е, какво лошо? Всички го правят. Абе това не е незаконно. Или пък, Бог ще ми прости. Приятели, знаете ли кое е бруталното в случая? Знаете ли защо нашите оправдания са толкова убедителни? Защото в повечето случаи те са верни. Защото ти може би не правиш нещо погрешно все още. Може да се справиш с дареното нещо, да не се престрасяваш, но за сега. Може би не е незаконно, но не е незаконно на този етап, на който си. Да, Бог ще ти прости. Но в крайна краща, какво от това? Защото целта на този пети въпрос не е да те спре да направиш нещо грешно, а да те предпази да направиш нещо неразумно. Защото неразумните неща и неразумните решения портата, през която, когато минем, тя ще ни отведе до най-големите несъжаления. Ти не правиш нещо погрешно, когато изпиеш тази чашка, но тя ще те доведе до втората и до третата и накрая до съжаление. Ти не правиш нещо грешно, когато си пишеш с него. Обаче това писане с него после ще да отведе до много дълбоко споделяне. После до среща с него. И после на тази среща след него ще се, ще се случи още нещо. И да, това, което правиш в момента не е грешно, но това е вратата, която те води да стигнеш до най-големите съжаления. Това, което правиш в момента, може би не е незаконно, но това е пътя, който това решение изгражда, за да стигнеш до незаконното. И за това искам да те предизвикам тази вечер. Би ли бил готов да оставиш настрани тези стари, изтъркани извинения и оправдания? Бъди честен със себе си. Някога да са ти помогнали да направиш нещо добро в живота си? Те да са ти отвели до мястото, на което искаш, защото, защото са те накарали да вземеш разумно решение? Не, по-скоро това са оправданията, които потискат гласа на, на твоята съвест. Това са оправданията, които ти пречат да вземеш най-добрите решения в живота си. И да чуеш гласа на мъдростта около тебе. По-скоро искам да те предизвикам. Мечтай какво бъдеще искаш да имаш. Планирай как искаш да го постигнеш. И действай целенасочено, за да го постигнеш. Затова е толкова важно да си зададеш въпроса. Светлината на бъдещето, което искам да имам, какво е мъдро да направя? Светлината на това, което искаш да постигнеш финансово след 5 години, какво е мъдро да направиш сега? И вижте, приятели, след 5 години, така или иначе, ти ще бъдеш някъде финансово. Но кой ще определи къде ще бъдеш финансово след 5 години? Единият избор е това да си ти, като си зададеш този важен въпрос. Или другата опция е, че ако ти не си го зададеш, знаеш ли кой ще реши къде ще си след 5 години? Рекламите по телевизията, апетитните интернет реклами, които излизат в социалните мрежи, големите вериги, консултант, продавачите. И знаете ли какво е типично и общо за всичко тях? Че тях не ги е грижа за твоето бъдеще. На кого ще оставиш да реши къде ще си в бъдещето, в финансово положение след 5 години? И разбирате ли, че ако ние не сме целенасочени и се оставим на течението, ние ще стигнем там, където не искаме да бъдем. И точно това ви казвам, че ако ние не се научим да си задаваме този въпрос, ние непряко, но всъщност много пряко подкопаваме бъдещето си и в един момент ще се озовем точно там, където сме си заричали, че аз никога няма да стигна. И ще стигнем точно там, където сме си казали, аз такъв, такъв живот няма да живея. Когато аз бях тинейджър, аз си представях семейството, което имам в момента. Аз си представях взаимоотношенията, които искам да имам, брака, който искам да изградя, семейството, което искам да имам. Знаех какви взаимоотношения искам да има в семейството си и точно за това целенасочено избрах според какви стандарти да живея. Избрах да не си позволявам неща, които мои връзници си позволяваха, не защото бяха грешни. Имаше много неща, които те си позволяваха да правят, които аз не правих, не защото бяха грешни. Но защото аз знаех светлината на брака, който искам да имам. На семейството, което искам да имам. Кое е мъдрото за мен да направя? И в очите на много хора около мен, аз изглеждах странен. Те казваха ти в кой век живееш? Натиска на културата около мен беше срещу мен и срещу това, което искам да постигна. И моите стандарти в лицето на културата изглеждаха смешни, без основание, понякога легалистични, понякога устарели, глупави. Но това е, което ме водеше. Светлината на семейството, което искам да имам. Какво е мъдрото да направя? И причината, поради която имам семейството, което имам в момента, е точно поради изборите и мъдрите решения, които съм взел. Не, че бях съвършен. Има решения, които ми се иска да може да върна сега и да ги взема по друг начин. Има, има неща, които ми се иска да върна и да направя по друг начин. Но до голяма степен този въпрос ми помогна да взема и да поема правилния път и правилната посока към мечтата да имам семейството, което имам. И затова искам да те предизвикам. Какво бъдеще искаш да имаш? Какъв живот искаш да имаш? Запиши си го. Конкретизирай го. Примерно, ако си не женен, светлината на взаимоотношенията, които искаш да имаш, как е мъдро да градиш твоите взаимоотношения сега? Какво правиш в момента, в което може да те ограби да имаш взаимоотношенията, които искаш в бъдеще? И това не е лесен въпрос. Нали? Защото той ни води към втория въпрос, за който си говорихме в първата неделя. И той е наистина ли съм честен пред себе си? Защото когато си зададеш въпроса какво правя в момента, което може да ограби бъдещето ми, трябва да си честен пред себе си и да си кажеш наистина ли съм честен пред себе си? Твоите настоящи взаимоотношения предвиждат ли, предвижват ли те към бъдещите взаимоотношения, които искаш да имаш? Хайде да бъди честен пред себе си. Или те предвиждат към място, на което не искаш да стигаш. Място, за което си се заричал, че никога няма да, да, бъде, да бъде твоя живот. Или, примерно, ако си женен и искаш да се радваш на дълъг брачен живот, един ден да имаш внуци на които да се радваш, какво можеш да направиш сега за да успееш? Светлината на твоите мечти за бъдещето, какво е мъдрото да направиш твоя брак? Кое поставя под риск тази твоя мечта? Или ако си родител, и мечтаеш за децата си, какво взаимоотношение искаш да имаш с тях, когато пораснат? И какво е мъдро да направиш сега, за да защитиш тези взаимоотношения? Един ден да ги имаш. И всъщност не да знам дали усетихте, но тази вечер, аз ви предизвиках, да живеете на едно по-високо ниво. Аз ви предизвиках, да надскочите нивото, в което само да разсъждаваме това грешно и правилно ли е. И да отидете на едно още по-високо ниво, в което вече да мислите, а това мъдро ли е? Тоест, нашия филтър не е само правилно и грешно, но цветката става още по-ситна, защото казваме, а кое е мъдро? Апостол Павел в един момент казва, всичко ми е позволено, но не всичко е полезно. Тоест, има много неща в категорията на това не е грешно и мога да ги направя, но аз се задам въпроса: а полезно ли е? А мъдро ли е? И всъщност точно това е моят призив към вас. Не да живеем на това първоначално ниво, което е важно. Но не да останем на него, където да мислим само кое е грешно и кое е правилно, но да се качим на едно по-висше ниво. И да се научим да се задаваме въпроса. Светлината на миналите ми преживявания, на настоящите ми обстоятелства, и на бъдещите ми мечти. Какво е мъдро да направя? И тази вечер в края искам да отправя още едно предизвикателство. Библията казва, че живота, който живеем тук на Земята, е само временен. И когато той приключи, има един отвъден живот. Един нефизически живот, подчинен на съвсем други закони, наречен вечност. И в тази вечност има две места, на които може да прекара живота си. С Бог и отделено от Бог. С Бог е толкова прекрасно, че Библията го нарича рай. Без Бог е толкова ужасно, че Библията го нарича ад. И мъките, които има там, не може да си ги представиш. А радостта и всичко положително, което ще преживява човек в рая, не може да си го представиш. И взимайки това, което си говорихме тази вечер, искам да те попитам. Светлината на вечността, която ни очаква всички нас, какво е мъдро да направиш сега за твоите взаимоотношения с Бог. Но нека да добавим и още нещо. Вярата ни в Бог не само ни осигурява спасение в вечността. Вярата в Бог ни осигурява не само надеждата, че когато преминем от тази земя, ние ще бъдем с Бог. Но когато изберем да вярваме в Бог, нашия живот тук тотално се променя. Когато станем последователи, последователи, на Бог, нашия живот става такъв, какъвто не сме си представили, че може да бъде. Искам да те питам, в светлината на вечността и в светлината на бъдещето, което може да имаш, какво решение е мъдро да вземеш за твоите взаимоотношения с Бог? И Библията казва, че това, което те дели от вечността с Бог и от живот с Бог тук на тази земя, се нарича грях. Всеки човек е съгрешил. Няма нито един съвършен. Греха е това, което оставя една голяма пропаст между човек и Бог. Между живота на човек и живота, който Бог иска да подари на човек. Никой не може да се справи сам с греха. Ти не можеш да платиш с греха си. Всъщност Библията казва, че заплатата на греха е смърт. Всеки, който е съгрешил, заслужава смърт. И това е ужасна новина. Но хубавата новина на вярата и на християнството е, че Христос е умрял за нас и по този начин е поел нашата вина, за да може, когато дойдем и се посветим в вяра на Бог, поради вярата ни в Бог, Той да прости греха ни. Той да реши проблема на дистанцията. Така че тази вечер, независимо кой си, може би никой не си решавал да ставаш последовател на Христос. Дали си тук или дали, дали, дали ни гледаш на живо или на запис. Искам да те попитам светлината на бъдещето, което ни очаква в вечността. Светлината на бъдещето, което може да е имаш тук. Какво решение трябва да вземеш? Какво решение е мъдро да вземеш тази вечер за твоето взаимоотношение с Бог? Нека затворим очите си. И ако тази вечер си тук и казваш, аз искам да последвам Исус. Аз искам вечността, която Той има за мен. Аз искам живота, който Той има тук за мен на земята. Аз искам да бъда спасен от вечност, отделен от Бог. Библията казва, че трябва да направиш две неща. Да повярваш и да изповядаш твоята вяра. Който повярва в сърцето си и изповяда с устата си, че Исус Христос е Господ и Бог го е възкресил от смъртта, казва Библията, ще бъде спасен. Така че ако тази вечер ме слушаш или ме гледаш и си казваш, да, аз го вярвам, това, което остава да направиш е да го изповядаш. И начинът по който го правим ние с една молитва. Искам да те воля в тази молитва, защото знам, че понякога е трудно на човек да знае в началото как да се моли. И ако искаш да изповядаш вярата си пред Бог, и ако искаш да се посветиш да го следваш до края на живота си и да бъдеш с Него тук на земята и във вечността, просто се моли с тази молитва и я кажи с цялото си сърце. Кажи му, Исусе, аз вярвам в теб. Кажи му, аз вярвам, че ти си Божия син. Благодаря, че умря на кръста вместо мен и плати за моите грехове. Тази вечер се посвещавам да те следвам. Защото искам живота, който имаш за мен. И вечността, която имаш за мен. Не искам нищо да ме разделя от теб. Моля те тази вечер да бъде началото на нещо ново в живота ми. Амин. И ако си се молил с тази молитва, сподели го на човека, който те е довел, или ни пиши в нашата страница на църквата в Да България, във Фейсбук, искам да се свържем с теб. И да те насърчим и да се помолим за Те. Да Господи, аз сега благославям всеки един човек, който е тук тази вечер, и който слуша Това Слово, и който ни гледа. И те моля, Боже, помогни ни да бъдем изпълнени с Твоята мъдрост и с Твоя устрем към бъдещето си което ти имаш за нас. И те моля, Господи, нека тази църква да бъде църква, изпълнена с хора, които знаят как да взимат добри решения. Които знаят как да взимат добри решения, но имат и смелостта да взимат тези решения. Боже, моля те, тази вечер, а, дори да има за някои хора повратна точка, нещо в духовния свят да се случи точно сега. И всяка живота им да се преобърне от серия от грешни решения, които са водили лоши последствия. Тази вечер да има едно обръщане и решителност в сърцата им да обърнат живота си, взимайки правилни, добри, разумни решения, които да доведат добри резултати в техния живот. Боже, ние ти благодарим, че ти си Бог, който ни обичаш. Ние ти благодарим, че Ти си Бог, който искаш да разчупиш проклятието върху живота ни. И Боже, аз се моля, ако има хора тук тази вечер, които живеят в резултата от лоши решения и се чувстват като едва ли не, че живота им е проклет, аз те моля, Господи, да разчупиш всяко робство в тяхното мислене. Точно сега. Боже, моля е дух сега да действа да разчупи всички лъжи, на които те са повярвали, всички грешни убеждения, които ги ръководят, Господи, да разчупиш силата на културата и на света, който ги държи далече от теб. И аз се моля, Боже, за божествена мъдрост. Аз се моля Господи, за ум Христов тази вечер. Боже, аз те моля да наводниш нашия живот със себе си тази вечер, Боже, за да можем да бъдем изпълнени не само с Теб, но и с Твоя плод, Господи, и да видим добрите Ти дела, да видим добрия резултат в живота ни, Господи, и те моля нашия живот да носи слава на Тебе, Господи. Нашия живот да не е само удоволствие и благословение за нас, но да носи слава на Тебе в този свят и всеки, който ни вижда, да отдава хвала на Исус. Боже, ние Ти благодарим, че Ти си Бог на откровението, който ни отваряш очите да виждаме истината. И Боже, Ти си казал, че истината ще ни направи свободни. И аз изповядвам тази вечер, Боже, че тази истина освобождава някой тук тази вечер. Аз изповядвам, Господи, че Ти разчупваш живот, сърца, умове и Господи, Ти освобождаваш някой тази вечер. И Боже, ние се молим тази църква да бъде изпълнена с божествена мъдрост. Мъдрост, която да прилива. Мъдрост не само за техния живот, но и за хората около тях, Господи. И да виждаме как Ти докосваш живота на хората. Халелуя! Боже, ние Ти даваме слава тази вечер. О, ние Ти отдаваме слава, Господи, и Те издигаме. Ние Те хвалим, Господи, и Те издигаме тази вечер.